мрежи. Само за фентази говоря от известно време насам. Само за това приказвам, само това ми е в главата. Реших да направя немислимото. Да споделя с вас читателските си планове. Ако сте били и друг път в канала, може би сте разбрали, че аз съм от хората, които не обичат да правят TBR-и. Или не обичам да ги споделям. Правя от време на време някои така планове в главата, но със сигурност не обичам да застана пред хората и да кажа: вижте сега, аз този месец ще прочета 1, 2, 3, 4, 5, другия месец 5, 6, 7 и 8. Това, което се слуша в моята глава, е в момента, в който ти кажа: хора, аз страшно много планувам да прочета, нали, hand on the wall. Всъщност май така, като се замисля, май не съм в настроение за нея. Всъщност нямам никакво желание за нея. Как? Къде изчезна? Къде? Нали, малко театро, но общо взето желанието ми да прочета книгата някакси пуф, се изпарява. Не знам какво се случва. Обаче харесвам фентазито. Смятам, че това е моя жанър и обожавам да говоря за него и много ми се иска това да бъде главното нещо в канала. Тоест хората, като се сетят за моят канал, да си кажат: аха, тя, фентазито. Там се говори само за фентази и супер яко. Та реших, че може би е редно да направя това видео. И така, това видео може да има два ефекта. Единият е точно този, да загубя всяко желание да чета тези поредици. Вторият е това видео да стане причина за повече разговори с вас за тези поредици, което да мотивира повече да прочета тези поредици, защото ще говорим постоянно за тях и аз постоянно ще ги мислиш, искам да ги чета. И намерих начин как да попутна нещата така, че да се получи втория вариант, а първия, нали, забравяме го. И единственото нещо, което всъщност ми дойде на ум, е, че не ви обещавам, че тези книги ще ги захвана веднага. Не ви обещавам, че тези поредици ще бъдат прочетени тази година. Не си го обещавам и на себе си. Но са нещо, което искам да прочета. Няма срок на годност. Няма краен момент, в който финито на 31 декември не си прочел толкова поредици провал. Позор! Позор за целия род! Записвай! Позор за теб! Позор за кобилата! Няма такова нещо. Просто в живота се надявам някога да връща всички тези поредици. И сега, без повече увертюри, ще ви кажа кои са те. Първата поредица, за която имам желание наистина прочета, това е Вещерът. Аз, честна скалцка, съм прочела единствено последното желание. Защото по не знам каква причина, глупава вероятно, реших да започна четенето в ред на издаване. Което не беше, може би, вярното решение, защото първата част много ми хареса. Т.е. първите няколко разказа бяха супер добре направени, много интересни и голям кеф. Обаче по-нататък нещата почнаха да ме дразнят, почнаха да ме дразнят героите, почна да ме дразни това, че всеки женски персонаж там беше създаден хем да е badass kick ass, не знам ти още какъв друг аз, това май съм казвала и друго видео, но да, така ми е в главата. И нали, в същото време тя разбира се иска да спи с главния герой. Някакси те неща малко ми дразниха в разказите, които са включени в последното желание. Но въпреки това, толкова много хора говорят за тази поредица и са възхитени от нея, може би пък да й дам шанс и този път да започна с Кръста на елфите. Така че, освен това, сериала навсякъде и на него коства страшно много усилия постоянно да го избягвам. Аз съм, нали, се срещате първо книгите, после сериала, нали, това е нормалната логика. Но както някой ми посочи, първия сезон е само върху първата книга, т.е. върху Кръста на елфите, до 2021 година имам време за всички книги, така че може и да се случим. Втората поредица, за която нямам търпение да захвана, това е Светлоносецът. Светлоносецът, дори не съм много наясно с какво става въпрос в нея. И това е тема, която ще забележите в повечето поредици, за които ще си говорим, е, че някакси аз самата избягвам да търся и да научавам информация за самата история в тези поредици. Това, което съм чувала, е само за дали са се справили добре авторите, дали светът е добре изграден, дали действието се движи добре и общо заето всякакви неща, свързани с историята, не са ми ясни. Не са ми ясни и това ми харесва, защото искам да бъда тотално изненадана. Доколкото разбирам, става въпрос за магия, която може да бъде различни цветове и нещо там с цветовете е свързано и с способността на хората да освояват някоята. Няма ми да е. Наистина това е само, което съм чувала за поредицата, че е добро фентази, добро написано и че автора си е свършил добре работата. Що ме качество на фентази? Аз искам да го прочета. Под номер 3. Архивите на светлината на бурята.
Да. Брандън Сандърсън ми е в списъка. Доста. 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 И тази поредица казва, че е апогеят на неговото творчество. Там, където той наистина е направил най-доброто, на което е способен. И това, което аз съм чела от него, ми дава надежда. Авторът е добър. На мен, може би, това не са ми подходящи истории, като Мъглороден и, може би, Душата на императора все още не съм е завършила. Ще видим. Тази поредица изглежда да е като за мен. Чувала съм някакви неща, чувала съм, че имаме различни гледни точки, които аз обичам да имаме в книгите. Разбира се, чувала съм и какви са горе-долу героите и така нататък, но пак отново супер много избягвам. Освен това, поредицата не е завършена, ще бъде от 10 книги. В момента има 3 излезнали, четвъртата излиза през 2020 година и всички я очакват с голямо нетърпение. Така че искам да видя за какво е целият този шум. Под номер 4. Колелото на времето. Аз започнах тази поредица и съм на първите 3 книги. Чакат ме още 11 плюс още една предварителна книга. Впечатлена съм до момента. Честно казано, спечели ме Робърт Джордан. Хареса ми светът, който създава и нямам търпение да навлизам все повече и повече и повече в поредицата. Под номер 5 е Джентълмените кофелета. Тази поредица, всъщност аз вече доста сериозно я започнах. На книга 3 съм. Остават още 4, които обаче не са излезнали. Така че по времето се надявам да продължавам да чета. Скот Линч се превръща в един от авторите, които много ми допадат. Много ми харесва неговия стил на писане. Той е адски забавен. Адски е забавен. Хуморът му е точно по мой вкус и нямам търпение да чета повече от неговите произведения, включително и най-вече, разбира се, тази поредица. Под номер 6, това е Лазанската сага. За нея съвсем нищо не знам. Дори нямам идея точно за героите, за какво става въпрос. Знам обаче, че Малазанската фентази поредица е една от най-известните поредици. Тя също е доста голяма и обхваща голям материал. Голям материал, страници и думи. Тук при мен е първата книга, която е Лунните градини. Gardens of the Moon. И знам, че в първата някакси се набляга много на изграждането на света. Това е, което съм чувала. И малко така човек трябва да предъвче първата, за да стигне до по-интересните моменти. Но, що е толкова известна и толкова добре приета от хора, които четат сериозно фентези и сериозно четат, ама хора наистина сериозно фентези, смятам, че си заслужава да и се даде шанс. Под номер 7. Виждате тенденция, че някои от поредиците или са започнати вече, така че работя по въпроса, или поне съм се снабдила с първите книги от тях. Та, под следващ номер, забравих кой беше там, това са Файловете Дрезден на Джим Бъчър. Знам, че става въпрос за фентези, в което имаме детектив, магиосник, който разследва различни престъпления, което изглежда като микс от любимите ми две неща, магиосници, фентази, магия и криминални случаи, детективи тип Касъл, което не знам защо този си го представя малко като Касъл, само че по-суров и магичен. Освен това е комедийно фентази, доколкото съм чувала, което се оказа нещо, което обожавам да чета. Под номер 8 отново е Брандън Сандърсън, този път с Последната империя. Мъглороден. Надали някой някога е правил тази грешка. От вместо Мъглороден да кажа Последната империя, обикновено хората казват Мъглороден вместо Последната империя. Anyway. Та, Мъглороден също така искам да прочета, защото абе има нещо в историята, което ни поддържа интереса и все пак искам да знам как точно ще завърши. Дали пък няма да е нещо изненадващо, защото аз я усещам като има леко предвидими моменти. До момента аз съм прочела само първата книга. Искам да видя дали няма да ме изненада. А и авторът на стилът на автора е лек, така че не е кой пък знае каква мъка да се чете. Интересно ми е. Мъглороден.
Това, което ще забележите, е, че аз няма да ви давам обяснения за историите в повечето от книгите, както казах, причината е, защото и аз самата не съм наясно. Но дори на тези, които съм наясно, просто ако казвам историите на всяка една от книгите, вау, това видео ще стане 300 часа дълго. Набързичко ще ви казвам нещата, които аз смятам за важни в тези поредици. Номер 9. Нещо, което ми е много на душа, аз сериозно вече съм започнала работата си в това отношение и честно да ви кажа, иска ми се тази цел да не се изпълни за дълги години наред, а това е да прочета историите на диск на Тери Пратчет. Тук в момента хванах първите 4 книги от поредицата за Ринсуит. Ако сте гледали Bookshelf Tour, знаете, че аз сериозно съм се постарала в това отношение и имам почти всички книги от истории за света на диска. Липсват ми само 3-4. Аз може би съм прочела някъде 16-17 от 41 книги, част от тази огромна поредица на Тери Пратчет. Между другото, очудващо, историята на диска е най-дългата фентази поредица, писана някога. Казват много статии в интернет, дано са достоверни. Толкова е приятно да си в нея, че се надявам дълго време да чета тази поредица. Така удоволствието е проточено в годините и има време, докато направим 41 прочетени книги. Готино време, яко време, с много магия. И смях. Номер 10 е една поредица, която наскоро ми попадна в полезрението и това е Ририя. Всъщност има хрониките на Ририя, откровенията на Ририя и не знам си още какво на Ририя. Поредица, в която отново имаме фентези, отново имаме кралство, отново имаме някакви загубени принцове с мисии, с не знам си какво, не знам си що. Но имаме двама главни герои, доколкото знам, и всъщност има също доста забавни моменти в поредицата. Вече съм си поръчала първите две книги. Съжалявам за снимката, но поне... Понеже поръчвам книгите в България и те пристигат при баба, която всеки път ми праща снимка, когато ги получи, да знае така да ми дойде сърце на място, че всичко е наред и всичко е получила тя. Тя не е жената, чак пък някакъв фотограф, че да прави кой, нали, така, снимки, които да се вижда хубаво книгите, но да, книгите, двете ги имам. Скоро ще намеря начин да ги доставя до Германия в близките няколко месеца и да започнем и Ририята. От номер 11 е The Realm of Elderlings. На български никаква идея какъв е преводът на тази поредица, но да ви го кажа по-просто, книгите на Робин Хоп. Робин Хоп има тази огромна фентази поредица, която се състои от 5 подпоредици, свързани с шутове, с придворни убийци, с говорещи кораби, с някакви неща свързани с дракони, връзки с телепатични интересни неща. Много интересни неща. И аз започнах, прочетах първата книга, която е Тайните на занаята, въобще е в, нали, в поредицата и в частност от подпоредицата за придворният убиец. Доволна съм от стила на авторката и смятам, че ще ми хареса да продължа и нататък с нейното творчество. Остават още 3! Остават още 3, обещавам, да, малко са. Първо, под номер 12 искам да захвана никаква идея, дали всъщност ще ми хареса, но искам да захвана Брутният мак от Брайан Маклелан. Не знам как се казва точно неговото име. Взела съм си първата книга. Смятам да я пробвам. Това е барутно фентази, което е жанър... Аз не знаех, че има такъв жанър във фентазито, обаче ми се струва много любопитен и нямам търпение да започна да чета тази книга. Ще видим. Ще навлезем дълбоко във фентазито, в различните му поджанрове и честно да ви кажа, много се вълнувам. Да, говорейки се за различните поджанрове, мисля също така, че е редно да захвана Първият закон на Джо Абъркромби. Аз всъщност леко пробвах с гласът на острието. Пробвах го в аудио вариант и мисля, че това не е нашата поет, трябва да чета тази книга. Трябва да си я взема, да ми е в ръчичките и така да чета внимателно, защото знам, че историята е изключително и почти само за героите, а не толкова за самото действие. Историята е едва ли не шеджоварът най-доброто в поджанра Grim Fantasy.
Grim Fantasy, за тези от вас, които не сте го чували, които вероятно сме много, аз едва го чух преди няколко месеца, когато почнах по-сериозно и така да навлягам на фентезито и на видеята за фентези на други хора. Но Grim Fantasy е всъщност доста интересен поджанър, с най-ярък пример, известен навсякъде по света, песен за огън и лед на Джордж Мартин. Аз много харесах песен за огън и лед на Джордж Мартин. 5 книги излезнали до момента. Но доста хора казват, че Джо Арбър Кромби е царят на Grim Fantasy и е свършил много по-добра работа от Джордж Мартин. Така че аз се вълнувам за тази поредица. И най-накрая под номер 14, да хора, 14 поредица искам да прочета, е The Band. Се казва поредицата с първа книга Kings of the Wild. Тази книжка, дело на Николас Еймс, е представена като комедийно фентези. И аз нямам търпение. В момента има две излезнали книги и чакаме трета. Не знам колко дълга ще бъде поредицата, дали ще бъде трилогия или нещо повече. Обаче нямам търпение. Тук става въпрос за пенсионирани наемници, mercenaries, които са задължени да се завърнат в играта за един последен път и обещава да бъде забавно приключение. Ами хора, това е. Много се вълнувам за тези 14 поредици. Имам наистина огромно желание да прочета всяка една от тях и да навлеза в историите. Те се различават една от друга. Някои са по-така епични, приключенски фентазита, други са грим фентазита, трети са комедийни фентазита, четвърти са малко повече за младежи, нали така да се каже. Пети са пародийни фентазита. Имаме криминални фентазита. О, светът на фентазито, хора, е нещо огромно, огромно и необятно, и прекрасно, и нямам търпение да навлизам все повече и повече в него. Едно ще ви кажа обаче, пригответе се, защото ще ви надуе главата с фентази в този канал. Време на време ще се задавате някои други крими или комедийни книги, но тук ще се говори за фентази. Ще бъде много, много, много яко.